Уважаеми гости, дами и господа, уважаема академична общност, уважаеми господин Местан, уважаеми дедо Григорий, уважаеми кмети, по традиция словото на ректора е адресирано към първокурсниците, това ще ми простите малкото пренебрежение към останалите. Уважаеми първокурсници, честито присъединяване към 100-хилядната гвардия от наши възпитаници. С избора на бакалавърска степен в Стопанска академия вие инвестирате в своето бъдеще, в вашата кариера, в нашите успехи. С нашите над 300 високо квалифицирани преподаватели, с уникалната материална база, богатия библиотечен фонд и информационна структура, Стопанската академия е вашия нов дом. Тук ще се развивате, тук ще ковем характери, ще моделираме съдби. Висшите училища, макар и консервативни, се развиват. Виждият фактор на нашето развитие са преподавателите, служителите и студентите, най-вече студентите. Вашата кариера е атестат за нашите професионални качества и способност да се утвърждаваме като ковачница на кадри. Производството, бих казал, на цяла армия от предприемачи, менеджери, администратори е едно добро доказателство, че тук в Стопанска академия даваме най-доброто и най-качественото висше образование. Тук в Свищов професорите, доцентите и асистентите дават своята енергия и сили за просперитета на Алма Матер. Тук ние се развиваме, тук ние градим нова България в Европейския съюз. За всички нас вашият випуск е уникален. Поради това, че вие сте първият свищовски випуск на България в Европейския съюз. Освен това, вие сте и първият в историята на Стопанска академия випуск, чрез който ние приемаме повече от 2000 студенти и докторанти. Стопанска академия е среда, в която се развива както обучение, така и изследванията. Тя е желан партньор от фирмите, от централните и местните управленски структури. Чрез съвкупност от консултантски услуги и теоретико-практически изследвания, нашите учени разработват проекти за присвояване на средствата от оперативните програми на европейските фондове. Заедно с нашите партньори от Азия, Африка, Европа, Америка, ние създаваме среда за развитие на международната мобилност, както и добри
условия дори участваме в изграждането на мрежи за международно научни изследвания и в това отношение и образование. Чрез управленският модел за изследване, чрез обучение и изследвания, чрез обучение, чрез изследване, ние на практика имаме възможност да привличаме най-добрите млади таланти в България. Чрез Стопанската академия, тук на брега на европейската река Дунав, в първия свободен град, дал на България плеяда от водители и дарители, е реализирана волята на нашия апостол, на нашия патрон Димитър Апостолов Церов. Неговото завещание е послание през вековете за отговорност, мъдрост и решителност. Отговорност пред олтара на Отечеството. Мъдрост, за да разграничаваме доброто от лошото, градивното от деградивното. Решителност, за да устояваме постигнатото, да множим нашите успехи и да утвърждаваме марката на Стопанска академия, както в България, така и по света. Бъдете отговорни, мъдри и решителни. Успех!